Първо да ви благодарим и взаимно да отчетем това, че като правителство, като мнозинство до сега свършихме добри неща. Целта, която си поставихме в началото, да преведем България през тежките зимни месеци, я постигнахме. Пред много предизвикателства изправени, пред много трудности, оставяме страната в финансова стабилност, в икономически растеж и с една много силна социална политика, близо 22 милиарда подпомогнахме семействата, домакинствата, млади, възрастни, работници. На второ място, разбира се, това не бива да ни успокоява, защото сме загрижени за следващите месеци, които се задават. Разбираме, че няма да бъдат леки, нови предизвикателства ни чакат. И за това смятаме да положим усилия да съставим редовен кабинет, да има парламент, който да приема необходимите закони за стабилизация на държавата и за сигурност на хората. Трето, имаме намерение да стъпим на програмата, която заедно изработихме. Тя е конкретна, ясна, разписана с отговорности и с срокове. И четвърто, водени от всичко това до тук, ви гарантираме, че имаме сериозно желание да направим редовно правителство. Нямаме никакво намерение да имитираме преговори, да тупаме топката, очаквайки избори. Декларираме сериозно намерение и ви информираме, че ще водим разговори с досегашните партньори в правителството, като разбира се, вие сте водещата сила. Така е решил народа, такава е демокрацията, първата по сила партия да бъде водеща в една такава конструкция. Така че и отново и лично, след като много пъти публично сме го заявявали, и днес ви заявявам, че очакваме от вас да ни предложите министър-председател. За най-засегнатите от инфлацията пенсионери, повишаването, което направихме в последните месеци, беше повече, отколкото такова повишение се е случило в последните 10 години. Така че там, въпреки големите кризи, които бяха привнесени отвън, ние успяхме заедно да постигнем много за хората, които са най-засегнати. Както и в областта на икономиката, наистина всички можем да се похвалим, въпреки че това беше причината за вота за недоверие, всички може да се похвалим, че имаме най-големия растеж в Европа на индустриалното производство и това нямаше как да стане, освен ако не работихме в екип. Другото, което ясно трябва да заявим е, че допълнителна политическа криза не трябва на България. Ние сме заявявали ясно, че 22 закона трябва да бъдат приети в следващите месеци. Много важно е във всичките аспекти на плана за възстановяване и развитие да напреднем. Както и когато говорим за социална политика и антикорупционна политика, тя е една и съща. Вие много добре знаете, че 2 милиарда, които бяха дадени като стимул за най-уязвимите хора и за младите семейства, те са само възможност, която може да бъде реалност, ако не ги дадохме на 8-те човека, които искаха потенциално да ги усвоят. И големия конфликт беше точно там. Той не е конфликт за пари, той е конфликт къде отиват на българите парите, които ги събираме с данъците, насочваме ли ги по най-правилния начин. И благодаря за възможността да говорим за политики. Ние знаем, че тази програма, която заедно се обединихме, тя е много важна за нас. И първата точка на тази програма, както знаете, е и приемането на новия закон за КПКОНПИ, антикорупционния закон, с реалната номинация на господин Рашков. Това не е просто политика, това е измерител дали публичните средства и занапред ще имаме гарант, че ще отиват при хората, а не при задкулисни интереси.